Перфектната пролетна рецепта за баница с левурда или така наречения дифук. Ще са ви необходими малко пресна левурда, която да измиете и нарежете и след това да намачкате с сол. Това го правя, за да мога малко да й отнема от обема. Супер вкусна е, повярвайте, и мирише брутално. След това за рецептата ще ни трябват стандартните неща. 2-3 яйца и кисело мляко. Аз винаги слагам и една щипка сода. За кисело мляко използвам това на хармоника, много го харесвам, така че то винаги ми е любим избор при приготвянето на всякакви рецепти. След това цялата тази смес, която виждате, си я добавяме към левурдата в случая и си разбъркваме. След това си добавяме малко сирене по избор. Аз добавям това, което е от овче сирене. И винаги използвам масло за баницата. Слагам си обилно в тавичката. Тези кори, от които ги използвам, те имат нужда от масълце, така че поемат колкото повече, толкова повече. Разнасям си обилно, след това си слагам от сместа. И идеята е да не е прекалено много, за да не остане глетава, но все пак да има, за да се усеща. Навивам си я традиционно на оклювче и си я слагам. След като ми е готова, си поръсвам и отгоре масълце и я слагаме да се пече. Най-удобното и любимо нещо ми е, че вкъщи имаме газиро и винаги имам газирана вода, която не пропускам при направата на всяка една баница. След като я изваждам от фурната, поръсвам с газирана вода, за да си остане хрупкава и завивам за малко, за да може да изстине. Гарантирам ви, че и на вкус, и на аромат е божествена, а не само на вид. Отвътре е брилянтна, а отвънка си е останала хрупкава. Чудесна е, наистина пролетна и свежа.